От колко време не съм играл подобен тип игра? Ето че обаче се появи една такава, която ми се струва доста интересна. А в нея именно ние ще бъдем. Котка. Ще ви посъветвам да изгледате целият клип, ако искате да разберете смисъла на играта, тъй като най-вероятно това няма да бъде само за един епизод. Ако си спомняте поредиците на Detroit Become Human и не знам коя друга такава игра, но тази е нещо подобно и ще ми бъде изключително интересно да я мина цялата. Тя не е кой знае колко дълга. Така че изгледайте епизода и след това пръснете лайк бутона, за да видя, че ви е харесала и може да напишете долу в коментарите мнение за играта. А сега ние да започваме. Да, не мога да продължа, защото за първи път влизам. И да видим какво се случва. Чувам котенца. Думът не е къде просто живееш, но къде си нужен най-много. 5 юни. Сега ще ме усиновят. Това е място за усиновяване на котенца. А! Мога да гледам. Добре. The kittens are just up ahead. Leave the kittens for the children. Gotcha. Then let me show you our adult cats. Ooh, възрастна котка. But haven't we seen you around here before? Това е някаква бабка, която си търси котка, която си търси мен. Darling, I won't blame you for thinking all us old ducks look the same. Това ми хареса. It's a little walk down the hall. Are you okay? О, не. Мисля, че в тази игра ще ревем. Тази жена не е добре. И иска да си ме усинови. Вече ми стана тъжно. Я да видим сега. Ще трябва да си избера коя котка да съм най-вероятно. Има 6 избора за момента. Мале, те са много яки. Здравей. Yes, actually. Какво търсиш? Да, трябва да избера коя котка да се усиновя. Loves food. Greedy guts. Don't let it take advantage. Черния кошмар. Well, this one is nice and healthy, considering it was born in the walls of an apartment block. Аха. То сега за всякаш има по някакъв коментар. Тигров! This one will meow at absolutely anything that moves. Birds, bicycles, even the microwave. Добре. Ами ти? She likes to get up high and knock things off the table. Tricky lady. Много блъска. И това е бяло нещо. Албинос. This one has an amazing sense of smell. Must have been a dog in her previous life. Добре. Доста интересен избор са ми оставили. Често казано... And, in tip-top shape. Да. Ще си взема ето тази бялата. Айде. Is she the one? Да. Yes. She's the one. Great. This cat is very active. She'll run around the house all day long. Are you sure you're okay? You're looking a little pale. I don't feel so well. Would you like to sit down? Let's not rush into anything. No, just give me a minute. Готово. Adopting a pet solo is a big responsibility. Да. I'm not going to be playing fetch. I can handle a cat. Sure. We'll proceed when you're ready. Айде! Усиновяват ме! Щастие! One last step. Let's fill out this form together. Добре. I give my full consent that my adopted cat will become a part of my life moving forward. Добре. I agree to treat this cat in a humane, loving and respectful manner. Точно така. This cat will live under my roof and have a place to call home. Едва ли точно това пише на всички документи, но айде. Подписваме се. Защо смолив?
А може да се фалшифицира, ей! Well, she's all yours. She's found her new family. Айде, вече принадлежа на бабата. Баба Олив. Нека разгледаме сега нейната къщичка. О, ето ме. Тя даже кара. А, тя ми говори. Мяу. О! I'm a firm believer in getting to know someone before I judge them. You agree? Мяу. Great. I'm Olive. I think we're going to be good friends. Разбира се. Мяу. Now, what do you think of the name Dawn? Got a nice ring to it. Мога ли да не се съглася за това име? Искам друго име! Бабо! Искам друго име! Нямам избор. My dearest Dawn. Добре. Чудя се какво се случва. Дай малко храна. Гладен съм. Ще мялкам. Храна? Гладен съм. Бабо! Ало! Спри! Ще буйствам. Няма такива намерения жената. We make a fine duet, Dawn. Get excited. We're nearly home. Home is the base where everything begins. Добре. Сега ще видим. Получих achievement. Пристигнахме. Майко мила. Вече съм от first person. Тя едва ме носи обаче. Не издъхвай още. And now it's yours too. Ще го пази, обещавам. Моля ли изляза от клетката? Хайде. Ready to come out, Dawn? Разбира се. Така. Освободи ме. Оле боже. Тя е наистина старичка обаче. What are you waiting for? You're all talk and no walk. Опала. You're safe here. Добре. Няма да съскам. Как играта не ни позволява да изляза? О! Ще захапя! Трябва да направя едно от двете. Е, не те пипнах! Не те пипнах, не се прави! Актьор такъв. Добре, излизам. Хайде да разгледаме. Какво има тук? Втори етаж. I see you. Сакси за блъскане, ха-ха, как ме гледа. А, взела е тиган. А не, това е храна. Викам, че ще ме бие. Somebody a little bit hungry. Направо ще го изям цялото. Така. Излизам. Да, стой назад. О! Айде да ядем. Малко гранулки. Не ме пипай. Ще съскам. Така. Започвам да меля. Ям от разстояние. Аз съм прахосмукачка. Ето е много яко. Телефона звъни и направо се насрах. Майко мила. Това е яко. Изкочи ми сърцето. Hey mom, it's me. The nurse told me you were discharged on the weekend, so don't pretend like you're not at home. I'm just a bit worried about you. Please call me back. О, това е дъщеря й. Dawn, you want a cuddle? I'd really like one. Hmm.
okay. Милата жена! Защо съм такава гадна котка? Те не ми оставят избор да я зарадвам. Тъмо се не види. Май съм заспал тук по травта. Wakey, wakey, Don. Охо! Early afternoon tea time. Да. Колко дни съм спал аз, бе? О, Уискас. Малко е китайска версия на Уискас, ама ще го изям. Ще се направя, че спя. You can trust me. Да я захапя ли? А, което всички хора казват. Доближавам се. А, вдигна си ръката, иначе щях я захапя. Тя, какво си мисли? Така. Кевят ме кецовете. I'm just going to the pharmacy. Don't get into too much trouble while I'm gone. Okay, Dawn? Мале, и сега ще разбия цялата къща. Много кеви как хората си говорят на животните. И аз съм така. Много ме разбира то. Няма да го запомня. Вау! Мога да шавам! Уху! Мога да скачам! Това са ми контролите. Мога да тичам. Мога да мяукам. Искам да избягам от къщата. Кво е това? Няма друга котка? Мога ли да я изям? Не. Добре, тук мога да ходя на туалетна. Тук няма да откажа да хапна малко. Все пак безплатна храна. Кой я отказва? Добре. Изядох всичко. Още съм гладен. Моля да изляза през прозореца? Не. Отивам да търся още храна. Тя къде я остави? Не беше ли тук някъде на рафтовете? А какво е? О! Мале, как мога да се катеря? Аз съм Спайдърмен! Това не беше нарочно. Просто изпробвах своите умения. Добре. Трябва да видя къде остави храната. Опаленка. Това е все още живо. Свобода. Но не мога. Да, нов дом. Нови хора. Нови вази. Айде де, няма ли как да си включа шестото чувство за надушване на храна? О, тя е художник! Мари, тя ме е нарисувала. Ха, напомня ми на нещо, но на какво? Какви цветове само. Добре. Така и обаче не виждам храна. Отивам към следващата стая. О, надушвам нещо. О, саламче! Ява тука вкусното саламче! Ням-ням-ням-ням-ням! Вай, как си го откраднах! Беги! Че се оплаших! Така. Айде да го оставим тука. Сега да си го похапнем. Колко вкусно. Каква друга храна мога да намеря? Добре, нека разгледаме. Чувствам се като Тарзан. Моля, вляза в кофата. Не. Мога да видя какво има. Хладилник, който не мога да отворя. Шесто чувство, помогни ми. Искам още храна. О! Добре! Добре! Не го оцелих. Сега ще си изкара макъва, нали? А, не. Ела! Това е мое! Ела тука. Оп. Мали! Почвам да бегам, бате.
Я гледай как го захапах. Добре. Мога ли да скачам с това? Мога. Вей. Много яко. Вече искам да стана котка. Гледайте какви щуроти може да прави. Така. One to go. Има още? Добре, отивам да търся тогава. Къде? Помислих го за сейф. Щях да се опитам да направя обир. Тук? Какво има? Скривалище! Wildcats have eyes designed for hunting. They use their peripheral vision to stay alert, but their main focus is always directly in front of them. Добре. They can spend hours waiting for the right time to strike. Да, разбрах. Тук няма храна. И какво ще ми кажете, че бабата си е качила храната на втория етаж, а тук в кухнята няма друго? Така ли? Добре, качваме се нагоре тогава. Още звънящи телефони. Не ме стресирайте. Мам, it's me. Stop ignoring me and just pick up the phone. I don't care how independent you feel. Мога ли да затворя? We need to sort out your next steps with retirement home. Call me back. Еми, дано ти се обади. Хей! Оле боже! Тази жена наистина има проблеми, обаче. А аз не виждам... Ядене. Sorry for your loss. Това не ми звучи добре. Оу! Тя си изгубила старата котка! Аз съм просто един заместник. О, мога да си поиграя. Ай, няма да правя толкова с бели още в началото. Искам просто храна. А, храна! Храна! Защо? Имаш салам в банята, бабо. Майко мила. Гледате ли сега лъвски скок? Така. Засилвам се. Раз, два, три! Майко мила! Прескочих стълбите. Добре. На това му се казва пантера. Така. Айде, готови сме. Обрахме цялата храна в цялата къща. Няма да има храна за бабата. Бон апети! Да, не е чак толкова зле. Няма кучета, само аз. Бабушка се прибира. Оле, майко. Oh, don't look at me like that, Dawn. I'm fine. Да, бе, виждам. You said the emphysema would kill me. But see, I'm fit as a fiddle. I'm sorry if the coughing frightened you. I'm not a scary person. Добре, доближавам се. А, как ми казва? Ох! Careful now. Аз тук разбих цялата къща, обаче тя не знае все още. Bite finger. Не, няма да я хапя, просто ще избягам. Did someone hurt you? Да. You don't know me very well. But I promise you'll be safe with me. Look, I brought you something. А, викам храна пак. А, мини игра! Ще го изям. Мале колко съм добър. Добре. Това е готино. Да, бърсам. Я гледайте. Действам директно. Тък му го подава и вече съм го хванал.
Наиграхме се. Искам още малко. Окей, хани. Ще го изям сега това нещо. О! Какво стана, бе? О, аз си представям, че е рибка! Cats prefer hunting in wetlands, marshes, swamps and streams. They wade in the shallows and use their paws to scoop fish out of the water. Колко вкусно само! Ама я ми го дай! Мале, дано има истинска рибка. С кеф ще си похапна. That's enough fun for one day, dear. Да, тя няма да издържи. Ти догледай ми колко е тъжна. Нямам друга опция. Бабо, еми, ще те умори от игра, какво да направя? Okay. Just a while longer. Сега в какво ще се превърне? А, още рибка. А този път е по-бърза. Cat-like reflexes may be a bit of a stretch for you. No judgment here, Dawn. Обърках. Първа грешка. Няма да повторя грешката. Просто пръста ми се отплесна. Ouch. Dawn, that hurt. Опа. Playtime's over. Скара ми се. Way, it would be really nice if you could stop knocking over my things. That's not very polite. Опа. Скара ми се тя. Та-да-да-дам. Към 11 юни прескачам по 3 дни. Гутен морген! Охо-хо-хо. Наспахме се. И то доста сладичко бих казал аз. Само че с този ден ще продължим следващият път, защото до тук ще приключвам с този епизод. Така че, ако искате още епизоди на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!